Здрасти, циганче е грозно такова, щади много не липсваш, много те обичам. И още. В момента ме липсват идеи. И това е. Мой ред е, значи, кой ти кажа, поздрави, обичам те много, купила съм ти картичка, ще изпратя сега, ако случайно получи за рождения ден, да знаеш, че е за рождения ден предвидена естествено. Ще измисля и стихотворение, естествено, както си ми пожелала, и обичам да поздрави. Здрасти от мене. Значи, много ми също много тъчам, когато ще черпа някой торта и да те примерно от цялата. Ясно, че каква картичка и ако я получиш за нова година, да не се притесняй, ще е съвсем нормално. И много ми също много тъчам, много тъчувам и ще видим лято. Тоест година. Тоест някой ден. Може би